свята, както през 2010-та. Готини хлапета записвахме на касета. Дънките бяха широки, а сега са тесни. Може би ще се откриеш в моите песни. Бягахме от даскало и свивахме качаци. Нищо не ме плаши, защото сме българи и юнаци. Нямаше достатъчно, когато в джоба бръкна. Трябваха ми кинти, за да се измъкна. Започнах да работя, изкарвах някакви кинти. В кенефите често чертаех лабиринти. В 10-ти клас направихме грабежа. Бяхме асоциир и другите от строежа. Започнахме да точим от даскалото нафта. Бях пълен с пари, държах си ги на рафта. Пребих сотир, защото започна да ме дразни. Не осъзнавахме, че отвътре бяхме празни. Ходех на училище само за час-два. После се прибирах Ани да ме изпразва. Пушехме тревичка и нямахме проблеми. Обаче май се бяхме превърнали в мишени. Куките ме душеха, почнаха да разпитват. Личеше си каква омраза към мене изпитват. Много се ядосват, че не могат да ме хванат. Отидох и им казах, че е време да престанат. Започнахме да пием с моите връстници. А Денис пак катеше пари и черпеше пици. Един път се напих на рождения ден на Коко. Трябва да призная, че се чувствахме жестоко. Ходех в седмиците и цъкахме билярда. Винаги съм бил готов да вдигна гарда. През 2015 записах първата си песен. От тогава до сега все в нещо съм замесен. Завърших училище и дойдох в София. Беше доста трудно, живота е философия. Взех апартамент под наем в Люлин 9. От тогава до сега движа като влюбен лебед. Работех като склададжия, ей там в склада, но парите ми стигаха само за обяда. Започнах с моите момчета от София запад, където и да минеме навсекъде ни зяпат. Правехме си много готини купони, бяхме на бомбони, просто родени шампиони. Заминахме в Германия с моята банда. Всеки, който види направо, дава задна. Прекарах точно един месец в Германия. Как да ти го кажа, на мен рапа ми е мания. Върнах се в България, беше през 2016, където и да идех направо правех паста.